Да тискаш, там държу. Да тискаш. Ти е някой голям да знаеш. Или се е закачил и е легнал долу. Адаш. Най-вероятно. Той си от някъде ще се промъкне. Ти какво направи? Не можа май да направиш и за щука май, и за бяла риба не можа да направиш пръшката. Те казлива. Не дай си Боже да се закачи на другите две. Не те виждам. Гледай го ста. На пола, а? Ага. И, човек, как са? Ти де ти кажеш на новата пръчка да я тестваш, не може. Тества. То се тества, а? Виждам. Тръгна? Я да, що е тук е много наблизо. Отърва, той бе. Нека да разви малко. Отпусни го малко. Нешка да го отпуснеш и тръгва. Ах, майка му. Голямо е. Стикаш 20 кг. 20 кг те не може да... Пусни още мъничко. Води. Виж как тръгва. Ти тъй направи малко да охлади, да мога да излезе от къде ти се набил. Не знам да ще станем да ни вкара вътре. Гайцата не мърда. Ехе, кохорлени.
Май, колко слънце напече хубаво. То той остана и на уния с другите две. А защо и не ли пускат къде се вижда твари насам? Не? Айде! Ще бе! Явно тук има някакъв камък и се е закашил. А? Не. Ей, че хубава плувка, ма. Я и това голяма. А? Голямото животно е тук. Голямото животно, где искаш? Ще го чакам. Абе, запали си отнес електронната цигарка, поне да знаеш. Няма да е електронно, това, че напрежението е голямо. Напрежението е голямо. Я сложи го на пауза. Няма кой чакай. Това ще чакам. Майки си. Така. То стигна вътре. Ама. Казах, тя ще стане обидно. Той дойде с къде, бе? Я много дошъл. Ама ще бози. Там да ни къде другите пъчки назадък. Та зле. Той като реши да тръгне натам, Няма стрънка. не мога да направиш нищо. Давай, даш, ти си. Снимай сега там, не ме снимай. Тука ли? Сега му се постави галандулка. Галичката да му видим. Тук и сега ще се навре под този камък те. Няма се навре. Добре. Много добър. Той е много на... Айде сега. Дай ми на мене. Пускаш му долу, по-долната тук. Внимавай с куката да те не закачи. Стискаш здраво, колкото можеш. Така, вади го. Ето е. Браво, Убавец, дай го още малко насам. Пускай го, няма да дай. Пускай го, не бой са. Не е много. 20 на кила. Малко повече. 25. Много малко, добре. Добре, ама и стормози, бе, пущиняка. Така. Ма хубаво видео стана. Айде, това за нашите почитатели. Виж какво ще кажеш. Аз докато съм. Така, готово. Записва. Ще направим сега продължение от вчера. Видеото от вчера. Дай да видим какво ще стане. Стане.
Знаеш, то си е много добър. То си е... Спокойно. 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 Бъди груд. Един хубавец. Хубавец, ама. Я да видим другия сега, Даш. Тос, где отива? Чакай. Спокойно. Како сещам да те? Не го сещам. Аз сега успокойте се малко. Да? Айде, толкова видяха се. Видяха ли се? Видяха се. Видим от тази страна. Те спала и прасенца. Спокойно ли? До сега да си бил в водата, кажеш. Добре, да ще хубаво. Много хубаво само.